Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Разбиха печатница за фалшиви пари в Шумен. За банкнотите е използвана хартия за дюнери. Изработката е била толкова прецизна, че парите са преминали и през банкомати. По света и у нас започва. Нов брутален случай на домашно насилие. 19-годишно момиче е отвлечено и жестоко пребито от бившия си приятел в Кресна. Докато аз бях на земята и почна да ме удра с юмруци, през цялото време ми казваше как аз ще умра и че съм буклук долен. Извършителят твърди, че и към него е имало агресия. Блокада в центъра на София. Родители на деца загинали на пътя поискаха бърз и справедлив процес за смъртта на 15-годишния Филип. Детето, разбира се, умира с ясната представа, че е абсолютно само, че няма мама, няма тати до него. И ние сме принудени, как казвам, това нещо да го слушаме постоянно, всеки път в залата. На изборите 2-1 Молдова пое по пътя за членство в Европейския съюз. Страната обаче ще избира на балотаж президент. Спасиха жена от бактерия човекоядец след къмпингуване на родното Черноморие. Може да се срещне и в морски дарове, но е много опасна заради скоростта, с която се разпространява самата инфекция и може да причини сифилис. Започват централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. На 21 октомври, понеделник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Нов случай на брутално домашно насилие. 19-годишно момиче от Кресна е било жестоко пребито, по думите и от бившия й приятел. За подозрения за побой е задържан за 24 часа, а след това е освободен с мярка подписка. Още за случая сега от Станислава Христова. Добър вечер. Добър вечер. Оплашени, притеснени, но и решени да разкажат за бруталното насилие. Така заварихме днес двете момичета, които бяха в полицията в Сандански, за да дават показания. Ивана каза, че след побоя, който е претърпяла миналата сряда, тя и братовчетка Йоана се страхуват да се приберат в Кресна, а причината е притеснение отново да не станат жертви на насилие. Двете момичета днес казаха, че спят при приятели и при роднини извън Кресна, в Благоевград и на други места. Не пожелаха да кажат къде точно. Днес съдът в Благоевград издаде заповед за закрила на Ивана по закона за домашното насилие. Това обаче не успокоява момичето, което настоява за бърз процес срещу насилника. Тя си извадила и медицинско удостоверение за целта. Говорихме и с момчето, което е обвинено за нанесения побой. Той каза, че съжалява много, но и че причина за агресията му е била бившата му приятелка. Двамата са разделени от 2-3 месеца, след като са имали връзка от около 2 години. След това Ивана е отишла да живее и да учи в Англия, а ето и подробностите. Миналата седмица Ивана се прибира от Англия, където учи и живее. Идва си, за да се види с баба си. Докато и гостува в дома на възрастната жена в Кресна, нахлува бившия приятел на Ивана Богдан. По думите на момичето, той започва да я обижда и заплашва, без да го е провокирала с нищо. По едно време стана изключително агресивен, искаше да ми вземе телефона. Беше оставил букет рози на масата, в които той се разкъса по стаята и почна да ги размята по нас. Почна да агресира, почна да ми завърта ръката. След като младежът и взима телефона, Ивана и братовчетка и тръгват след него. Разказват, че мъжът я качва на сила в автомобила си и отвежда в местност край града. Той просто ме качи и на предната седалка шофьорската в него и ме задърпа. Аз този момент тичам пред колата, баба застава отстрани, почва да дърпа Ивана за краката, той не я пуска, той пали колата и тръгва към мен, за да ме сгази. По телефона Богдан Димитров, който е обвинен от момичето за отвличането и побоя, отрече да я е качвал на сила в джипа си. Отивам в тех и видях там, че има нещо с друго момче и исках да се уверя да ми е истина. Взех телефона им, тръгнах да се качвам в колата
И тя се качи по мене от страх да не видя това нещо в телефоне. Няма никакви такива, където те говорят дърпания, краката им са се влъчили по пътя и такива. Тя доброволно се качи в колата. Минути след като Ивана потегля с Богдан, братовчетка и започва да я търси притеснена за здравето и живота й. Успява да се свърже по телефона и да разбере къде е Ивана. Намира я в тежко състояние. Побоя започна с два изключително силни шамара. Аз паднах на земята, защото ми причерня от тях и той се върна, докато аз бях на земята и почна да ме удра с юмруци, с телефона и с ръцете по главата. Той почна да ме рита, да ме обижда. През цялото време ми казваше как аз ще умра и че съм буклук долен. След около 15 минути тя ни звънна и просто плачеше по телефона. Беше цялата в кръв, цялата рожева, разпокъсана, откъдето я дърпал, цялата подута и едва вървеше. Мъжът, обвинен за побоя, не отрече, че е удрял Ивана. По думите му обаче и тя му е посегнала. Тя ме хапеше, удраше, опитваше да си вземе телефона. Имам всичко, медицинско съм си извадил за това и така. Защото си изпуснах нервите, че съм виновен, но не е така, както тя казва. Видях това в телефона, посегнах им, след това тя от яда си взе един камък, голям камък, и го замери по мене. Оцеля на някъде в тила и затова съм си извадил медицинско дамоклузване. И след това продължих с още няколко шамара и това. Поводът за побоя според пострадалото момиче е ревност, след като двамата са се разделили след 2-годишна връзка. 21-годишният младеж е с повдигнати обвинения за отвличане, но в момента е на свобода срещу подписка. Ако бъде признат за виновен, може да получи от 3 до 10 години затвор. За затягане на контрола по пътищата, тъй като инцидентите не спират, настояват от Сдружение Ангели на пътя. Родителите на деца загинали в катастрофи се срещнаха с министъра на вътрешните работи. Атанас Илков обеща да работи за това контролът по пътищата да се завиши, а наказанията за системните нарушители да станат по-строги. Час преди началото на делото за прегазания на пешеходна пътека 14-годишен Филип пред съдебната палата, родители на деца жертви на пътя протестираха за пореден път с искане за справедлива присъда и по-бърз процес. На 2 септември 2023, малко преди да се стъмни, 14-годишният Филип Арсов е премазан в центъра на София, точно на пешеходната пътека на кръстовището на Гурко и Шишман. Шофьорът е с над 2 промила, скоростта близо 90 км в час. Година по-късно по делото няма никакво развитие, а подсъдимият Петър Тодоров е под домашен арест. Съответно агонията продължава с всяко едно заседание, на което ние постоянно слушаме как убиецът на Филип форсира двигателя преди пешеходната пътека, вместо да намали. Детето, разбира се, умира с ясната представа, че е абсолютно само, че няма мама, няма тати до него. И ние сме принудени, как казвам, това нещо да го слушаме постоянно. На днешното заседание трябваше да бъдат изслушани 11 свидетели. Явиха се само двама. Затова съдът реши на следващото заседание петима свидетели да бъдат принудително доведени. Първият свидетел, който даде показания днес, е един от полицаите, пристигнал на мястото на катастрофата. Другата изслушана свидетелка е млада жена, която вечеряла с годеника си в близкото заведение, когато тялото на Филип буквално изхвърчало край нея. Тя разказа, че си помислила, че шофьорът иска да избяга и започнала да тича след колата. Автомобилът все пак спрял, а отвътре излязла жена с малко дете. Тя обаче отказва да даде показания. Затова и от Сдружение Ангелите на пътя ще сезират прокуратурата жената да бъде призована като съучастник. По-рано от Сдружението поискаха от министъра на вътрешните работи по-строги санкции за системните нарушители, какъвто е бил и подсъдимият Петър Тодоров. Опасяват се, че отнемането на коли на пияни и другирани шофьори може да отпадне. Тези седмици Конституционният съд трябва да вземе решение дали тази промяна от миналата година, от август 2023, да остане или да бъде отменена. Няколко съдии от български съдилища натискат тя да бъде отменена като противоконституционна. Аз искам да кажа, че Филип е класически пример на дете, изобщо на жертва, която щеше да бъде жива, ако тази мярка действаше както в други държави от десетилетия, защото той бил пътен рецидивист. Министърът Анас Илков е дал уверение, че от януари ще заработят нови лаборатории за кръвни тестове за наркотици във Варна, Бургас, Плевен и Пловдив. От Ангелите на пътя настояват още първият отказ от тест да бъде инкриминиран.
Частични местни избори се проведоха вчера в 16 общини в страната. С убедител на преднина Джунейд Юнузов спечели извънредните кметски избори в община Омуртаг. Той се яви като независим кандидат, подкрепен от ДПС Ново начало. Право на глас имаха над 20 000 души, а избирателната активност е под 30%. За Юнузов са гласували 4703 души. Втори остана Ердоан Ахмедов от ДПС. В монтанското село Габровница Рангел Иванов от партия на Зелените спечели частичните местни избори. Той получи 324 гласа срещу 257 за опонента му Ваня Методиева от ГЕРБ СДС БНД. До вота се стигна след касиране на резултатите от предишните избори заради многобройни нарушения при броенето на бюлетините. Нито един от общо 8-те кандидати за кмет на районите Приморски и Одесос във Варна не можа да спечели половината плюс един от гласовете на избирателите. В двата района предстои балотаж, а активността там беше изключително ниска. На фона на изключително ниската активност във Варна, една избирателка, Русица Колева, сигнализира, че не е успяла да гласува на частичните местни избори, тъй като името й не фигурирало в списъците. Справка в сайта на ГРАО показва, че жената трябва да гласува в същата секция, в която е упражнила правото си на вод на предходните парламентарни избори. Въпреки това от ОИК Варна отказват да я допишат в списъка. Каква е причината? Вижте. Русица Колева е сред избирателите, които винаги упражняват правото си на вод. На частичните местни избори обаче остава неприятно изненадана. Бях абсолютно спряна да гласувам, без да ми бъде обяснена причината защо липсвам в този списък, защо на предходни избори съм можела да гласувам в тази секция, а сега не мога. Колева прави справка в ГРАО, където е посочено, че трябва да гласува в същата секция, в която е упражнила правото си на вод и на предходните парламентарни избори. По списъците на ГРАО, ако се вгледате в самата справка, всъщност тя отговаря на за парламентарни избори. Защо се е получило разминаването? Русица Колева е регистрирана по настоящ адрес от 4 години. Въпреки, че има 6 месеца, това според закона не й дава право да гласува на местни избори, ако няма подадено заявление за гласуване по настоящ адрес поне 14 дни преди датата на вота. Срокът беше до 12 октомври за подаване на заявление. Проблемът е, че хората не правят разлика между това да имаш регистрация по настоящ адрес и да можеш да гласуваш по настоящ адрес. Искането за гласуване се отправя писмено до районното кметство или чрез електронно заявление до интернет страницата на ГРАО. Изискването обаче важи само за местните избори и не всички хора са наясно с това. Тя ще има право да гласува само за парламент, но не и за районен кмет. От ОИК призоваха гражданите, които ще гласуват по настоящ адрес, да проверят изискванията за това преди изборите. Броени дни остават до вота за парламент и МВР продължава активно с акции в цялата страна срещу търговията с гласове. От началото на кампанията арестувани са 37 души при 193 специализирани полицейски операции. Получените сигнали са повече от 300. Най-много за областите Бургас и Варна. От МВР е създадена организация за съдействие на хората без валидни лични документи да могат и те да упражнят правото си на глас. От днес всеки, който няма валиден документ за самоличност, ще може да подаде лично в столичната дирекция на вътрешните работи, ОДМВР или в районно управление искане за издаване на удостоверение. Важно е да се каже, че това удостоверение се издава за да послужи пред секционна избирателна комисия и е валидно само за изборния ден, т.е. само на 27 октомври. Голям пожар стресна жителите на Карнобат рано тази сутрин. Огънят е пламнал в цех за ядки в северната промишлена зона в града. Като по чудо пострадали хора няма, въпреки че стихията се разразила за минути. Малко след 6 часа сутринта, когато в цеха дошли работниците за първа смяна, огънят е избухнал. Имало е хора, един от работниците е подал сигнала. Всички сами са излезли, даже са съдействали на първия екип да могат да извадят част от техниката от помещенията.
Спасена е част от административната сграда на цеха. Останалото обаче за минути е пламнало. Общата площ на базата е около 1500 квадратни метра. Както виждате зад нас, на две места конструкцията е паднала, металната конструкция е паднала, покривните ламарини също. Пожарникарите са успели да локализират огъня преди да достигне до съседният склад, където се съхраняват десетки автомобили. Според собственика на склада, пожара е тръгнал от машина за пържене на ядки. Тя работи с олио. По всяка вероятност олиото се е запалило. Как е станало, никой не може да каже. Да. Отговаряме на всички изисквания, имаме всички сертификати. Не е човешка грешка. Тепърва разследващите ще установяват точната причина за инцидента. Щетите, които са в огромни размери, започват да се описват. Печатница за фалшиви пари върху хартия за дюнери. Разбиха прокуратурата и ГДБОП при съвместна операция в Шумен. Задържани са двама мъже. Те произвеждали долари, евро и левове, които трудно се различавали от истинските. Осигурявали са хартия от Китай и Турция. Именно тази от Турция била за опаковане на дюнери. Изработката била толкова прецизна, че парите са преминавали и през банкомати. Откритите фалшиви банкноти са с купюри от 50 лева и 500 евро. Изработени са прецизно и с високо качество. Освен, че не могат да ги различат на улицата, са минавали през банкомати. Много добре изработени парични знаци, това мога да кажа за 50-левките. Сега според обяснението, което един от обвиняемите даде вече в хода на досъдебното производство, са произведени минимум 100 000 лева в 50-левки. Предстои да се назначат и експертизи на техниката, сред които брояч на банкноти, с който са тествани парите дали ще минат през банковата система. Засечени са 750 банкноти от 100 лева и 1000 банкноти от 500 евро. Това е много тежко посегателство. Берете срещу цялата система финансова на България, на Европейския съюз. Единият от фалшификаторите е задържан под стража, а другият е с мярка домашен арест. Двамата са обвинени в производство на фалшиви пари и за използването на машини за престъпната им дейност. Наказанието им може да бъде до 6 години. А по какво можем да разпознаем фалшивите пари, защитните елементи, за които трябва да внимаваме на банкнотите от 50 лева, например, са следните. Релефните надписи и изображения на лицевата страна на банкнотата, холограмната лента, която съдържа изображения на птица и надпис 50 лева, осигурителна нишка, вградена в хартията, както и водния знак, изображение на портрета от банкнотата, което се вижда от двете страни при поставянето и срещу източник на светлина. Това са основните елементи, за които можем да внимаваме с просто око. Но в случай като разкритият в Шумен, парите са направени толкова прецизно, че трудно може да бъдат разпознати като фалшификат. И още теми от деня. Лекари от Бургас спасиха жена, заразена с рядка, но изключително опасна бактерия, наречена човекоядец. 61-годишната пациентка се заразила по време на почивка на плаж Силистар, когато влязла в морето с отворена рана на крака. Бактерията е опасна, защото за часове може да причини сепсис и да предизвика смърт. В България няма данни за човек, оцелял след заразяване с бактерията по кръвен път. Единственият описан в литературата случай е на белгийски турист, отказал хоспитализация и загинал за часове. 61-годишната жена от Перник била на почивка на къмпинг Силистар. Наранява крака си на шезлонг, но въпреки откритата рана, влиза в морето. Още същия ден кракът ѝ се подува, появяват се големи мехури и вдига температура. Затова търси помощ в областната болница. И се наложи по възможно най-бързия начин да се извърши операцията, за да се предотврати по-бързото развитие на некротичния процес. Оперативната интервенция се изразява в това, че цялата подбедрица се прави с големи разрези, за да може да се отбремени организма, който е вътре. Взета и е микробиологична проба, а доктор Калина Цанкова разпознава причинителя веднага, макар че го е виждала само 3 пъти в своята практика. Назначихме тройна, много агресивна спрямо този причинител, антибиотична комбинация, която започна веднага. Тъй като пациентката беше започнала вече да дава и признаци на развитие на сепсис. Бактерията е опасна, защото за часове се развива некротизиращ фасцит и може да стигне до сепсис, така нареченото отравяне на кръвта.
Пациентката е била замаяна и не е разпознала близките си. Антибиотичното лечение паралелно с хирургичното е дало резултат, но не веднага. На пациентката са направени общо 10 операции. След близо месец борба за живота й, жената е изписана в добро състояние. Излекувана от инфекцията, след което след нашето изписване жената продължи лечението си в болница Пирогов, където отиде за кожна пластика. А лекарите съветват да не влизаме в морето с отворени рани, защото бактерията човекоядец обича топла и леко солена вода. По принцип може да се срещне и в морски дарове. И има и чревна форма, когато се консумират морски дарове недостатъчно термично обработени. Но е много опасна заради скоростта, с която се разпространява самата инфекция и може да причини сепсис. Случаят с 61-годишната жена вече се описва в научна публикация и ще бъде докладван на конгрес. От света молдовците казаха да на присъединяването на страната към Европейския съюз, но с много крехка преднина пред евроскептиците, с по-малко от 1% разлика. Паралелно в страната се проведоха и президентски избори, след които Молдова отива на балотаж. Настоящият проевропейски държавен глава Майя Санду получи над 42% от гласовете, а основният и проруски опонент Александър Стоян-Оглу 26% при избирателна активност 51%. Двойният вод е разглеждан като тест за стремежа на Кишинев да се откъсне от сянката на Москва, но именно съмненията за външна намеса го помрачих. Президентът Майя Санду обяви победа на първия тур на президентските избори и на референдума за членството на Молдова в Европейския съюз, но предупреди за извършена външна атака срещу демокрацията и проевропейското бъдеще на страната. По думите и чуждестранни сили, които действат в разрез с молдовските интереси, са се опитали да купят гласове. Целта е била да бъдат купени 300 000 гласа. Внимателно трябва да разгледаме къде са допуснатите грешки и да се получим от това посегателство срещу суверенитета ни. Но не е нормално да сме в ситуация, при която престъпни групи подкупват избиратели. Това е сравнително ново явление за Молдова и опасност за всяка демокрация. Европейският съюз потвърди подкрепата си за демократичните реформи в Молдова. Молдова е много важен партньор на Европейския съюз. Знаем, че този вод се състоя при безпрецедентна намеса и опити за сплашване от страна на Русия и нейните проксита с цел да дестабилизират демократичните процеси в Молдова. Кремъл заяви, че изборите в Молдова не са били свободни, а резултатите им повдигат много въпроси. Виждаме трудно обяснимо увеличение на гласовете в подкрепа на Санду и броя на участниците в референдума, които са за Европейския съюз. Всеки наблюдател, който е неясно с политическите процеси, може да забележи, че има аномалия при увеличението на тези гласове. При частичното преброяване, за кратко неподкрепящите еврочленството водеха преди резултатът да се обърне. Хората не разбират съвсем добре въпроса. Някои смятат, че ще влезем още утре в Европейския съюз и това поражда страхове. Резултатите в подкрепения от Русия източен сепаратистски регион Приднестровие дават преднина на проруския кандидат Александър Стоян-Оглу на президентските избори. Там над 60% не са съгласни европейският път на Молдова да бъде записан в Конституцията, като този процент в другия контролиран от проруски сепаратисти регион Гагаузия е над 90%. Евроскептични са нагласите и в населения с компактна българска общност район Тараклия, където Майя Санду събира едва 4% подкрепа и само 13% казват да на Европейския съюз. Проевропейски протест се проведе в грузинската столица Тбилиси дни преди парламентарните избори в страната. Вотът, който ще се проведе в събота, се определя като тест дали бившата Съветска република ще се върне в орбитата на Русия или ще запази прозападната си ориентация. Президентката Саломе Зурабишвили определи участниците на митинга като свободна Грузия и призова да се гласува против управляващата партия Грузинска мечта. Миналата година Грузия получи статут за кандидат-член в Европейския съюз. Отношенията между Брюксел и Тбилиси обаче рязко се влошиха, след като през май Грузинска мечта прие закон за чуждестранните агенти, който според критиците е доказателство, че страната е силно повлияна от Русия. Няма нищо по-ценно от свободата и мира. И тук днес е обществото, хората, грузинците, които са тръгнали към Европа.
Финансовата система на Хизбула е на прицел. Израелската армия обяви, че е нанесла удари по десетки сгради, в които се помещават клонове на Ал-Карт Ал-Хасан, банката, която се смята, че принадлежи на шиитската групировка. От 2007 година тя е под санкциите на Вашингтон. Израелската армия тази нощ извърши атаки в различни райони на Ливан. Ще разруши ли обаче операцията финансовата система на Хизбула? Още от Биляна Бонева. Южен Бейрут. След призив за евакуация, израелската армия нанесе удари по сгради на Ал-Карт Ал-Хасан. В следващите дни ще разкрием как Иран финансира терористичните дейности на Хизбула, като използва граждански институции, асоциации и неправителствени организации, които действат като прикритие за терористична дейност. Израелската армия призова цивилното население в 20 зони в Ливан да се евакуира. Банката има 34 клона в цялата страна. Бейрут са 14. Повечето в южните райони на столицата смятани за укрепление на Хизбула. Магазинът ни беше ето там, но вече го няма. Това е жилищен квартал. Създадена през 1982 година като благотворителна фундация, Ал-Карт Ал-Хасан вече е най-мощната финансова институция в Ливан. Ал-Карт Ал-Хасан не зачита традиционните западни системи. Налага свои правила, като дава възможност на ливанците да заобикалят ограниченията, наложени от местните банки. Банката предлага малки безлихвени заеми в щатски долари, обезпечени с поръчител или депозити в злато. Много хора се възползват, за да плащат такси за училища, университети или да поддържат бизнеса си. Преди 3 години бившият лидер на Хизбула Хасан Насрала заяви, че около 300 000 души са теглили заеми от Ал-Карт Ал-Хасан. По неговите думи, от създаването си банката е отпуснала около 3 милиарда и 700 милиона долара на повече от 1 милион и 800 хиляди души. Бумът на банката започна преди 5 години, когато икономиката на арабската страна рухна. Банките се оказаха пред банкрут. Стигна се до масови протести, штурмуване на банки, дори вземане на банкови служители за заложници и банкови обири. Като Сали, която през декември 2022 нахлу с пистолет в банка, за да открадне пари, необходими за лечението на сестра и от рак. В един момент достигаш предела, в който вече от нищо не се страхуваш. Бях и обещала, че ще взема пари, за да може тя да се лекува и да отгледа дъщеря си. Масово отчаяние в Ливан, от което Хизбула и банката Ал-Карт Ал-Хасан умело са се възползвали. Според анализатори, разрушаването на сградите няма да доведе до унищожаването на банката. Най-вероятно, тя отдавна е прехвърлила парите в чужбина, вероятно в Иран, основният спонсор на Хизбула. Поглед отвъд океана. Две седмици преди президентските избори в Съединените щати милиони американци упражниха правото си на вот. Традиционно американските демократи гласуват рано по почтата, докато републиканците предпочитат да го направят в деня на изборите. Тази година обаче повече привърженици на републиканската партия са активни и в периода на ранно гласуване. Повече за настроенията от Вашингтон предава кореспондента ни Радослав Минчев. Здравейте! Денят на изборите в Съединените щати е вторник, 5 ноември, но избирателните секции са вече отворени почти в цялата страна. Според данни, цитирани от New York Times, над 12 милиона души вече са упражнили правото си на глас по пощата или лично. В южния щат Джорджия, където избирателните секции отвориха в средата на октомври, се наблюдава рекордно висока избирателна активност в първия ден. Посетихме щата Вирджиния, едно от първите места в страната, където избирателните секции отвориха още в края на септември. Мисля, че ще имаме спокойни избори. Налице са обаче реални тревоги на хората, като репродуктивните права на жените. Това е и моето най-голямо притеснение. Много съм притеснен за абортите, защото това е началото на завой за гражданските права. Не се тревожа за забраната на имиграцията. Всеки тук е имигрант. Икономиката е важна за всеки. Тя е сред темите, които определят моя вот. Манипулирането на изборите е реален проблем. Притеснена съм какво ще се случи в деня на изборите.
Преди всичко става дума за почтеността на кандидатите. През цялата си кариера Камала Харис помага на хората. Доналд Тръмп извършва злоупотреби. Той е престъпник, опасен за страната и за света. Трудно е да се открои една единствена тема в тази кампания, но за мен въпросът е, искам ли правителството да контролира живота ми или искам повече индивидуална свобода да избирам. През 2020 година именно ранното гласуване на демократите помогна за победата на Джо Байден, докато опонента му Доналд Тръмп призоваваше привържениците си да не гласуват по пощата или преди изборния ден, изразявайки необосновани съмнения за опити за изборна измама. Тази година републиканецът смекчи тона си относно правото да се гласува рано. Две седмици преди президентския вот в Съединените щати Камала Харис изпреварва с лека преднина Доналд Тръмп в 4 ключови щата, докато Тръмп е начело в 2 други. И двамата кандидати се борят за желаните 19 електорални гласа на Пенсилвания, където се очаква оспорвана битка. В момента Харис води там с 49% срещу 47% за Тръмп. В опит да спечели гласове от работническата класа, Тръмп сервира пържени картофки в ресторант от верига за бързо хранене в колебаещия се щат. Известен със страха си от бактерии, Тръмп се възхити на приборите за сервиране. Камала Харис, която в неделя навърши 60 години, беше поздравена от легендата Стиви Уондър. Кандидатът на демократите постави под съмнение физическата издръжливост на 78-годишния републиканец Тръмп, а той в типично негов стил я нарече неудачница, която няма енергията на заек. Накрая да благодаря на великия Стиви Уондър, защото знаете ли, ако някой някога е имал мечта, хората говорят за списък от мечти. Аз току-що изпълних една голяма мечта. Самият Стиви Уондър да ме поздрави за рождения ден. Така че съм наистина благословена. Днес е рождения ден на Харис, така че искам да й честитя 60-я рожден ден. Вярвам, че Джо Байден ме харесва повече, отколкото харесва нея. Още информация за президентските избори в Съединените щати може да откриете на нашата специална страница в новинарския ни сайт bnt.news.bg и в мобилното приложение BNT News. Международните редактори на BNT и анализатори от България и света информират, обясняват, анализират и прогнозират събитията от кампанията. За тези, които искат да научат повече, да си обяснят американската политика и да се ориентират в политическите послания, могат да открият материали за американската избирателна система, профили на кандидатите за президент и вице-президент, важните теми за американските избиратели и визиите за международната политика на републиканците и демократите и дори кои звезди, кой кандидат подкрепят. Директорът на НАСА Бил Нелсън е на посещение в България и изнесе лекция пред студенти в Софийския университет. Посещението става година след като България стана част от Артемида, споразумението за стратегическо международно партньорство в областта на космическите технологии и изследването на Луната и Марс. Какви са следващите цели пред НАСА, как България се вписва в тях и сами ли сме? Виктор Борисов разговаря с Бил Нелсън. На повече от 9000 км от централата на НАСА, шефът на космическата агенция Бил Нелсън призна. Смятам ли, че има извънземен живот? Да, мисля, че има. При толкова голям космос, който дори не може да си представим. Възможно ли е да има друга планета с условия като на Земята? Разбира се, че е. Именно за това копаем на Марс. За това марсохода Perseverance прави дупки големи колкото цигарена кутия, събира пробите в титаниеви контейнери. След години, когато вземем тези 32 контейнера с проби от там, където предполагаме, че е имало вода, ще получим ясен отговор дали е имало следи от живот на Марс. Но преди Марс има друга цел, само на 3 дни път от Земята. Ние няма да ходим този път на Луната, просто за да покажем, че можем да отидем. Това го направихме преди 50 години. Отиваме на Луната, за да се научим да живеем при такива условия, за да се научим как да съществуваме и какви техники и технологии ще са необходими, за да продължим към следващата стъпка, да изпратим хора на Марс.
Но преди бъдещите мисии до Луната и Марс пред Космическата агенция има друг проблем. Ще може ли да осъществи ротационни полети през 6 месеца до Международната космическа станция? Целта е SpaceX и Boeing да се редуват. Цел, която към момента изглежда невъзможна заради техническите трудности, които капсулата Starliner на Boeing изпитва. Евакуацията на двамата астронавти, които се оказаха блокирани в околоземна орбита, се очаква да бъде през февруари до година. Когато става въпрос за човешки животи, ние загубихме 17 астронавти. Трима в пожара по време на първата мисия Аполо, а останалите по време на полети на сувалките Challenger и Колумбия. Така че няма да поемаме непремерен риск, докато не разберем защо оборудването не работи коректно. Това беше лично мое решение – да върнем капсулата Starliner празна. Сигурен съм и съм убеден, че Боинг ще оправят оборудването и ще могат да участват в ротационни полети през 6 месеца до Международната космическа станция. У нас Бил Нелсън изнесе лекция пред студенти. Предвидена е и среща с българска компания за малки сателити. Първото, което предложих на президента ви е, че трябва да има български астронавт. Космическият бизнес е начин вашата икономика да расте. И България има невероятно бъдеще. Така, погледите са отправени отново към звездите. Посока, която България сама решава дали да поеме. Президентът Румен Радев предаде националния флаг на 33-та полярна експедиция до Антарктида. За трети път антарктиците ще пътуват с изследователския кораб Светите братя Кирил и Методий. Професор Пимпирев подари на президента Радев екип, с който да се включи в експедицията до Антарктида. Българската антарктическа база и експедиция Свети Климент Охридски се превръща с все по-голяма тежест и се превръща в един истински привлекателен център за развитие на наука от световен мащаб. А с научно-изследователският кораб Свети Кирил и Методий, който вече беше пуснат в операция при няколко години, неимоверно нараснаха възможностите на нашата полярна експедиция. Няма да забравя 1993 година първата българска антарктическа експедиция. 6 души бяхме тука в гербовата зала. Толкова беше цялата експедиция. Вижте сега колко голяма е вече експедицията след 33 години. Голям екип от български лекари под ръководството на професор доктор Иво Петров в продължение на 3 дни прегледаха безвъзмездно стотици в албанското село Постец. За срещата с медиците ни пристигнаха местни хора от целия район на Мала Преспа. Тази историко-географска област е известна с това, че много от жителите се самоопределят като българи. Инициативата е на фондация Българска памет, подкрепена от външното ни министерство. Репортаж на Йордан Димитров и Миглена Гайдарова. В продължение на 3 дни надеждата събра много хора без значение от етническата им принадлежност пред кабинетите на медицинския център в красивото албанско село Постец. Всички искаха да бъдат прегледани от българските лекари. Пак надеждата кара местните да вярват, че инициативата на фондация Българска памет ще се случва всяка година. Профилактичните прегледи започнаха миналата година, защото видях, че населението има потребност от това. Тази година, като видяха миналата година колко успешно мина, поискаха местната власт. Още повече специалисти, затова доведохме, отново сме под ръководството на професор Иво Петров, за което много му благодаря, да се включи университетската клиника Свети Иван Рилски, включи се и един медицински частен център. Много сме горди от тази заедност, която се постига не леко. Човек трябва да е абсолютно сигурен, че са безкорисни целите ни, за да се появи заедността и да се усети семейственост, усещане за принадлежност. Докторите помагат ли? Много. Вратоглавици има много. Вратоглавици имаше много. Професор Иво Петров преглеждаше пациенти рамо до рамо с дъщеря си, която също е медик. Явно това начинание се подкрепя и от албанските власти, не само от нашето посолство, което свърши невероятна работа
и като организация, и като популяризиране на това, бих казал, важно събитие за хората в региона. Хората са много благодарни. Смятам, че успяваме да им помогнем, защото се съгласува терапия, гледа се сърцето, се ехокардиография, корема се гледа, ако имат оплаквания от зоната, очен лекар, унага. Слежа всичко добре, ама да я направим една ехокардиография. Има оплаквания, но кардиограмата е напълно чиста. Фала много. Фала приятно. Деца нема месо нас. Четири яма по държавите са. Сама са дома. Самичка си. И на лекар бория се водам сама. След толкова много прегледи, които се случиха в Пустец, местните се надяват, че българските доктори ще се върнат отново. А това е надежда. Успех за България в нов вид спорт. Ученици спечелиха бронзови медали на първия европейски турнир по текбол. Този спорт много прилича на футбол, но не се играе на стадиона, на маса и както на тревата, играта с ръце е забранена. Галена, Румяна, Валерий и Райко от столичното 113 училище представиха България на първия европейски турнир по текбол. Започнали да тренират само две седмици преди състезанието. Стараехме се да играме по 1-2 часа всеки божи ден в салона. Вярвахме в себе си, подкрепяхме се един към друг и треньорите, нали, ни подкрепяха и успяхме. За толкова малко време тренировки ние станахме трети, неочаквано. Футболните тренировки са помогнали на състезателите. Трябва да имаш качеството на футболист, за да може да владееш топка. Тейкбол изглежда отстрани, че е много лесен на спорт, но всъщност е много труден, защото има едни движения за много дигане, на високо дигане на крака и са доста трудни. Самите тактики на спорта, самите правила е, нали, по-трудно е, но е интересно. В турнира, чиято основна задача е да популяризира тегбола сред учениците в Европа, участваха отбори от Гърция, Дания, Италия, Нидерландия и Хърватия. Шампиони станаха без загуба Лацио и на второ място Хашт Младост от Хърватска, които бяха така, може би, с една класа над нашите. Бяхме наградени лично от генералния менеджер на Олимпия Кос и беше едно изключително преживяване както за нас, така и за учениците. Българският отбор носи името на Сдружение Левски спорт за всички, което е осигурило масата за тренировки и е финансирало участието в турнира. До година учениците ще се състезават на европейски турнир по тегбол в Рим. Президент и вице-президент за един ден. В тази роля влязоха двама младежи от Руса и Гоце Делчев. Ученичката Делина Кънева зае поста на президента Румен Радев, а Димитър Марчев се запозна отблизо с работата на Илияна Йотова. В гербовата зала и двамата получиха сертификати, а президентът заяви, че днешната среща е стимул да продължи да работи за това младите хора да останат и да се развиват в България. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Довиждане. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.